разнообразна културна програма по повод Европейската нощ на музеите, събра в културните институти в Казанлък стотици посетители, сред които и много деца. През цялата съботна вечер гостите имаха възможност да присъстват на различни културни прояви. Нощта на музеите, освен временните изложби, посетителите имаха възможност да видят новата представителна експозиция на художествената галерия, озаглавена Избори, която беше официално открита на 17 май. Отворени бяха и всички филиали на Културния институт, включително и най-новият музей Ахинора, който е единственият музей в света, посветен на една картина и съхранява едноименната творба на художника Иван Милев. С различни културни прояви посетители привлече и музеят на фотографията, който е единственият по рода си в страната. За поредна година своите гости в Нощта на музеите посрещна литературно-художественият музей Чудомир. Освен изложби и различни инициативи, всички желаещи имаха възможност да разгледат къщата, в която патрона на музея Димитър Чурбаджийски е живял и творил с съпругата си Мара, и да се докоснат до атмосферата на тяхното ежедневие. Голям посетителски интерес предизвика експозицията на Исторически музей Искра, където жители и гости на града имаха възможността да се запознаят с ценни експонати, представящи богатото културно-историческо наследство на региона. Културните институти в Казанлък посрещаха своите гости до полунощ, а програмата завърши с концерт пред сградата на художествената галерия и историческия музей. Morning. Morning.